Здравейте, аз съм Александър и днес ще разгледаме най-смущаващите музикални жанрове в света. Реших да се гмурна в друга област на интернета извън смущаващите видеа и се натъкнах на някои наистина странни музикални жанрове. Настанете се удобно, защото ще навлезем надълбоко в най-странните музикални жанрове в историята на интернета. Индустриал. Индустриалната музика е музикален жанр, който се характеризира с груби, механични, провокативни или трансгресивни звуци и теми. Тя се определя като най-грубото и агресивно сливане на рок и електронна музика, което първоначално е било смесица от авангардни електронни експерименти и противоречиви елементи, характерни за пънк културата. Witch House. Witch House е жанр на електронната музика, характеризиращ се с атмосфера на ужас и окултизъм. Възникнал през 2008 и 2009 година. В своята цялост Witch House носи нихилистично, разрушително и мрачно настроение. Неразделна част от което е и духът на упадък и меланхолия. Темите, които се засягат, включват магиосничество, шаманизъм и черна магия. Electronic Body Music. EBM е жанр електронна музика, който съчетава елементи от индустриалната музика и синт-пънка с елементи на танцова музика. Тя се развива в началото на 80-те години в Западна Европа като израз на пънк и индустриалната музикална култура. Тази музика съчетава повтарящи се басови линии с ритми типични за танцовата музика. Вокалите са предимно ясни, като често се използват викове. Темите на песните са провокативни, предизвикващи определени реакции у слушателите. Darkwave. Darkwave е термин за музикално движение, появило се в края на 70-те години като по-мрачен и меланхоличен вариант на популярния тогава жанр New Wave. Използвайки основите на New Wave, Darkwave се заражда с прибавянето на мрачни, интровертни текстове и нотка на тъга. Интересен факт е, че през 80-те години се заражда отделна субкултура, чието поддръжници се наричат уевъри. От 1990 година насам, терминът Darkwave се използва за по-тесен кръг от музикални подстилове, съчетаващи готик рок с електронна музика или дори фолклор. Mallsoft. Mallsoft, също известен като Mallwave, е вид естетика, свързан с преживяването в търговските центрове, която е била популярна от 1970 до 2000 година. Първоначално създаден като поджанър на Vaporwave, Mallsoft се е развил в самостоятелна естетика, която предизвиква чувство на носталгия у много представители на поколението Хикс, да дори и милениалите, използвайки изображения на търговски центрове и преработени анонимни софт-рок мелодии, които човек може да чуе в търговски център. Той може да варира от просто предизвикване на носталгични спомени от детските години, прекарани в мола, до сюрреалистични изрази, като силва ехото и създава образите на дълго изоставен търговски център. Broken Transmission. Broken Transmission или BT накратко е поджанър на Vaporwave, който се отличава с използването на откъси от телевизионни предавания, реклами, филми, радио и други източници. Тези откъси се обработват внимателно, за да симулират превключването между канали или дори радиостанции. Често се използват стари записи или такива с по-лошо качество, за да се засили странното и зловещо усещане на жанра. Краудрок. Краудрок, също наричан космическа музика, е обширен жанр на експериментален рок, който се развива в Западна Германия в края на 60-те и началото на 70-те години. Той възниква сред артисти, които съчетават елементи от психоделичния рок, авангардната композиция и електронната музика. Black Metal.
Black металът е подстил на хеви метала, възникнал при прехода от дет и траш метал звученето от 70-те и 80-те години на 20 век към по-бърз и агресивен тип музика. Текстовете в този жанр са свързани с окултизъм, сатанизъм и езичество. Често се срещат препратки към старите религиозни вярвания в Норвегия. Понякога лириката целенасочено пропагандира нацистка идеология. Хороркор. Хороркор е поджанър на хип-хоп музиката, който се характеризира с текстове и изображения, свързани с ужаси и често тъмни и провокативни теми. В контекста на хороркор изпълнителите често използват насилствени текстове и изображения. Този стил на хип-хоп се фокусира предимно върху тъмни, насилствени, готически и трансгресивни теми като смърт, психоза, психологически ужас, психични заболявания, сатанизъм, убийство, изтезания, както и свръхестествени или окултни теми. Coming with the meat cleaver, cut her in the neck, leave her, put her on the ground like a beaver. See, yeah, I'm coming. It's wonderful. Demons think they the meanest, but I brung the fall. Етеричен вейв. Етеричен вейв или етеричен Dark Wave е поджанър на Dark Wave музиката, който се описва по различен начин като готически, романтичен и от отвъдния свят. Развива се в началото на 80-те години в Обединеното кралство като израз на готик рок музиката. Dark Ambient. Dark Ambient, срещани като Ambient Industrial, е жанр в пост-индустриал музиката, която включва лошо пречувстващи, зловещи или нехармонични обретонове. Някои от които са силно вдъхновени от елементи на Ambient. Dark Ambient често се състои от развиващи се дисонанси и хармонии на дрон музика, нискочестотни и машинни шумове, понякога допълнени от гонгове, ударни ритми, изкривени гласове и други открити звуци, често преработени до точката, където първоначалната творба не може да бъде разпозната. Lowercase. Lowercase е крайна форма на ambient минимализъм, при която много тихи звуци се усилват до екстремни нива. Nintendo Core. Nintendo Core е широко дефиниран стил на музика, който най-често се съчетава чиптюн с различни поджанрове на хардкор пънка и или хеви метала. Жанрът понякога се счита за директен поджанър на пост-хардкор и за фюжен жанър между металкор и чиптюн. Той възниква в началото на 2000-те години. Hard Vapor. Hard Vapor е микрожанър, възникнал в интернет към края на 2015 година като ироничен отговор на Vaporwave. Той се отличава от спокойната капиталистическа утопична концепция на Vaporwave, като предлага звук, повлиян от габър и пънк. Grindcore. Grindcore е жанър, идващ от смесването на класическия пънк с хардкор и дет метал. Първото поколение Grindcore групи са чисто политически, много от тях с ясни изразени анархистки идеи. При тях се набляга повече на бързината и първичността на звука. Депресивен Black Metal. Депресивният Black Metal е стил на Black Metal, който се характеризира с летаргична атмосфера, обикновено повтарящи се структури на песните. Вокалистите обикновено използват груповати вокални техники, а инструментариумът се допълва от клавишни и акустични китари, които обикновено се използват за атмосфера. Поради естеството на стила, изпълнителите често избират да създават групи, в които само един член управлява всички инструменти. Тематиката засяга песимистични теми, включително самоубийство, нихилизъм, мизантропия, омраза и меланхолия.
Екстратон. Екстратон е поджанър на спидкор, който започва от 1000 удара в минута и няма зададен максимален лимит. Често екстратон включва големи количества статичен шум или дисторзия, смесени с изключително бързи битове, които обикновено звучат като бръмчене или шум с променяща се тоналност. Крънкор. Крънкор е еклектичен жанр, който се появява на сцената на младежката субкултура в Съединените щати в началото на 2000-те години. Той комбинира характеристики на жанрове, които са популярни сред хората от сцената по това време, като синтезатори, барабани, машини и автотунинг от електропоп. Рап и хип-хоп ритми, обикновено повлияни от крънк, както и груби вокали и по-рядко китари, вдъхновени от пост-хардкор. Порнограйнд. Порнограйнд е музикален микрожанър, произлязъл от горграйнд, който се съсредоточава върху сексуални и порнографски теми, откъдето идва и името. Особеното на този жанър е използването на порнографски изображения за кавъри на песни и албуми. Шум или шумна музика. Това е жанр музика, който се характеризира с употребата на шум. Този тип музика обикновено оспорва разграничението, което се прави в конвенционалните музикални практики между музикален и немузикален звук. Този жанр музика включва широк спектър от музикални стилове и звуково-базирани творчески практики, които поставят шума като основен аспект. Този тип музика се използва за различни цели. Например, има хора, които се успокояват от някакъв тип шум. Добър пример за това са статичните звуци като кафяв, червен, а защо не и оранжев шум. Даже докато търсех информация за видеото, намерих, че и звук от двигател на кола също се брои за такъв тип музика. Vapor Noise. Като говорим за шум, е редно да споменем и за Vapor Noise. Това е експериментален жанр на Vaporwave, който е силно мотивиран от елементи от шум и други авангардни стилове, които не се срещат типично в Vaporwave жанра. Накратко казано, това е Vaporwave, но с по-сурови музикални елементи като шум. Дрон. Дрон музиката е минималистичен жанр музика, който акцентира на използването на продължителни звуци, ноти или тонални клъстери, наречени дронове. Тя обикновено се характеризира с дълги композиции с относително малки хармонични вариации. Зю. Зю е музикален жанр, който представлява комбинация от джаз фюжън, симфоничен рок и неокласическа музика, създаден през 1969 година от френската група Магма. Маткор. Маткорът е ритмично сложен и дисонантен стил на металкор. Терминът маткор е вдъхновен от аналогия с мат рок. Двата жанра използват необичайни тактови размери. Пунерфоникс. Пунерфониката е експериментален музикален жанр, при който артистите използват откъси от други записи, за да създадат нови композиции. Онкюкей. Това е форма на свободна импровизация, възникнала в Япония в края на 90-те години. Онкю може да се преведе като звук, шум или ехо. Power Electronics. Power електрониката е стил шумова музика, който обикновено се състои от статични, скърцащи звуци или високочастотни пискливи звуци, понякога с изкрещяни и изкривени вокали. Жанрът се отличава с влиянието си от индустриалната музика.
Надявам се това пътешествие из дълбините на музикалните жанрове да ви е харесало и да не ми е смутило твърде много. Аз съм Александър и това беше всичко за днес. Споделете ми вашите впечатления в коментарите и до нови срещи.